групата на Нефтохимик с идеята отбора да отстои позициите от есента, но най-вече да играе добър футбол и да радва своите фенове. Благодаря ви, че дойдохте да уважите нашето събитие, нашата първа тренировка. Да, както казахте вие в въпроса ви, нашата цел е да продължаваме да налагаме тези млади момчета, да продължаваме да правим и това, което правихме през първия полусезон, а именно да играем добър атакуващ и модерен футбол. И разбира се, да радваме нашите фенове. Веднага възниква въпроса. Много е вероятно Нефтохимик да финишира на първо място в А-областна група. Простират ли се амбициите вече и за третия ешелон? Амбициите, още като почнем от името Нефтохимик, винаги трябва да бъдат за първото място и за първата позиция. И да, ако това ще отговори на вашия въпрос, Нефтохимик иска да бъде първи, Нефтохимик иска да играе бараж. А имате ли готовност като спортна база да посрещнете това предизвикателство? Идеята е, както и започнах началото на моята официална реч към футболистите, добре дошли в нашия дом. Именно това тук, нали, където се намираме в момента, това е нашия дом. Това е спортната база на Нефтохимик и ние ще опитаме да играем мачовете си тук на спортен център Изгрев. Въпросът по-скоро е, кога може да очакваме реконструкцията на стадиончето? Ами това не можем да кажем към момента със срокове, но Нефтохимик не е краткосрочен проект, Нефтохимик е дългосрочен проект, така че тепърва пред нас предстоят тези неща. Базата е на концесия за 30 години, както знаете, така че времето е пред нас. В краткосрочен вариант не мога да ви отговоря с точност. Как се развива детско-юношеската школа? Има ли някакви приоритети в тази посока? Детско-юношеската школа се развива, смея да твърдя, добре. Винаги има на къде да израстваме, имаме резултати. Знаете, имаме представители в зонална група Пловдив, като един ни отбор дори е на първата позиция, безапелационен лидер. Там също ще се опитаме да постигнем някаква цел, а именно класиране на баражи за елит на 16. При малките възрасти там не наблягаме на резултати, там наблягаме на личностното развитие на децата, на дисциплината и на това да им покажем основите и първите стъпки в футбола. Защото в тези възрасти не е най-важно да победиш, важното е да се опиташ да играеш и когато станат, живот и здраве го пожелавам на всички, колкото нашите мъже, колкото тези, които в момента играят, тогава да могат да посрещнат всеки един стил игра и всеки един треньор, при който се паднат, където се казва на футболен жаргон, да е научен. Къде виждате Нефтохимик след 5 години? След 5 години първо виждам едно, как да кажа, едно постоянство, да си изградим нашата къщичка, това за което се борим ние всъщност, да бъдем утвърдени и след това вече да растем. А иначе, къде ще го видя Нефтохимик след 5 години, аз лично се надявам за оградата, с групата от хора, с които започнахме проекта, да бъдем там и отново да пеем песните на любимия отбор.